Много отдавна се каня да направя едно видео за детайлите на мотоциклетите, след като минат на песъкостройка. Така, това е Simpson SR4 Habecht. Този специално от малко по-късните модели, 78 или 79 година беше. Този е лично мой. Мотоциклета, защото Habecht се води мотоциклет, той не е мотопед, е закупен от източна Германия. За въпросния модел дадох 2300 или 2400 евро. Мотора е без каквито и да е липси, напълно комплектен, без никакви интервенции по него. С изключение само на това, че беше му сменен цвета и някой го беше боядисал в синьо. Защо уважавам мотоциклетите и мотопедите, които купувам от Германия, и защо са ми приятни за реставрация, и защо повече харесвам да правя мотори за чужбина, отколкото мотори купени от България. Ето, да покажа, понеже в България за цялата ми практика от 10 години, от 10 години се занимавам с реставрация, тук никога, или само един път, мисля, че ми се е случило, съм виждал здрава рама отдолу с здрави оригинални стъпенки и конструкцията да няма никакви интервенции. Ето, тук няма каквито и да е приправеници. Резервоарът е перфектно прав. Естествено, вътре има ръжда. Но това не е проблем. Все пак е стар мотоциклет. Линията на калниците е перфектна. Ето виждате вече и полушвайцовете. Предния калник също е перфектен. Мога да кажа отличен, даже не просто перфектен. Седалката, или по-скоро основата на седалката си е с абсолютно всички щипки и най-важното, че са здрави. И седалката е права. Мотора е доста покаран. Държа да кажа, че е на над 50 000 км пробег. Двигателът му ще претърпи пълен основен ремонт. Ето и предната вилка. Тя също е перфектна. Тази я купих с мотоциклета също от Германия. Тя също е перфектна. Ето. Това е един мотоциклет от моята лична колекция, за който не възнамерявам да щадя пари. Търся го от това горе, от как се занимавам професионално с реставрация. Над 10 години го търся този модел специално, както и другия му събрат от птичата SR4 серия Шпербер. Него го намерих преди 4 години. Та така. Друго да покажа. Кормилото е в безупречно състояние. Без каквито и да е кривини. Естествено, след пясъчните интервенции мотора ще бъде сглобен и ще бъде паснат наново, след като бъде обработен с ръждопреобразовател и след това с епоксиден грунт. Вече след като бъде напаснат, тогава вече започнат бояжийските операции по него. Но да, това е една безупречна база, бих казал, за реставрация. Затова нещо се заслужава да дадеш и 5, и 6, и 7 хиляди, нищо че е Simpson. Моделът е доста рядък. Както за България, така и за Германия. Произведени са около 72 000 бройки от него и от Шпербер, взети заедно. За периода от 67 до 83 година. Серията не е голяма. Приятна събота и неделя и бъдете здрави!